видя нещо невероятно. И то е ревност. Актриса към актриса. Застаряваща към по-млада. Но това ми пука. Да му мислят онези, които застаряват. Ние младите ще преспариваме. Аз направих беле. Така не го стига. Не, чакай. Не, аз мислям, ще правиш, само ти се снял, ти ще го правим. Не, чакай. А стига ли ти ще го правим? Не, аз ще го правя. Знам как. Какво се смееш? Аз съм в шок. Те ще ми изгонят утре. Още. Да, ще ме номинират. Ти ще беше изтъгна. Не мога да правя. Защо? Защото ще му обвинят, че съм... И без това не ме харесват. Но кой не те харесва? Всички. Не, защото съм била пияна. Просто някой път съм малко безкопосана. Абе, няма страшно, ние път тук се оставим нещо направим, никой ще ни казате сега за една маса. Не може така, аз не искам такъв имидж да си създавам. Абе, не се притеснявай. Не. Няма. Какво ще правиш? Сега ревите, да. Какво ще промениш, като ревеш? Нищо, утре ще ми изгонят. Скъпо, тук за такива работи не гонят. Тук гонят за други работи. Какво беше, аз им нарушихме Белта? Какво ми наруши? Име Белта и букет. Ще поемеш отговорността да кажеш, че ти искам да направим. Да, няма проблем. Какъв е проблема? Можем и тук да направим, ако искаш. Пали свещиш и я разлеем на всеки. Кой някой ще каже нещо, бе? Ще кажеш си всички. Добре, аз съм. Какво ще дадеш, както да ще ни кажа? Ако това те представя. Обещаваш ли? Ти ще го направя, да? Това ти представя. Утре всичките ще ми закарат за факт. Сигурно ще бъде първата номинирана, най-вероятно. Просто си представям утре какво ще ми се случи, когато се събудят и го видят това. Не искам даже да се събужда. Няма да позволя да ми изгоните, аз ще си напусна се. Аз обещавам да го изчистя. Заклевам се, че няма да стане едно петънце. И клина няма да се личи нищо по него. И после ще си тръгна с достоинство и чест. Мисля си, дали още веднъж да навлязам чакотито за последно. Няма да се удари. Със сигурност. Поне там не мога да се удари със сигурност. Затова да ви говорим. Една от най-добрите пловки са, въпреки че най-добрите пловци понякога. Аз само ще отида да си облека бански. Само, че не този мокрия, един друг ще си на мокро. Така, тайно ще се жмугна. Ще си го взема, той е доста ефект. Не съм безтревожена. Или затвори вратата? Това разбира се. Съвсем приятелските питания. Не, аз желая да бъда сама, ако обичаш. Да, ще те оставя, няма проблема. Мерси. Някъде дослеждам. Наистина се тревожиме. Разбира. Няма смисъл от това нещо. От кое? Не, всички сме... Знаеш, ние сме дошли тук заедно с теб и всичките да си правим шоу, нали така? Няма никакви проблеми, никой... Шоуто на гърба на някой е абсолютно изключително много тъпо нещо, разбираш ли? Слушай ме. Кажи кой с какво те е обидил. Искам да ми кажеш. Кога съм те обидил, кажи ми какво съм казал. А кой с какво? И защо се посочи себе си тогава? Не бе, кажи с какво съм те обидил. Искам да знам. Кажи бе. Слушам. Няма значение. Ще настинеш така. И да настина. Какво ти дреме на тебе? Дреме ми. Какво ти дреме? Защо мислиш пък, че не ми дреме? Нали сме хора? Нали трябва на всеки да му дреме по нещо?
На мен ми дреме за теб, ама на теб за мен не, защото Напротив. днес определено със сигурност го доказа, че не е Нищо така. не съм доказал, бе, Не Роси, само знам това. какво. Не, бе, кажи какво, бе, кажи какво. Кажи какво е, директно ми кажи. Аз ти казвам, че никога за теб нищо не съм казал лошо, защото няма за какво да кажа. Аз не защото те познавам, бе, ти Господи. нямаш възможност да коментираш. Ма нека, просто с причина, кого че съм нямаш. говорил? Айде, добре, кажи ми с кого говоря. Добре, аз не желая да коментира повече. Добре, не дай Категорично. За палката си остави. Аз ще се върна, само ще си взема някакъв вид. Добре, айде, моля да си не дай пи повече. Знаеш ли какво? Знам. Аз искам само да ти кажа. Аз няма да пия повече, когато ти спреш да ме коментираш индиректно. Добре, няма да те коментирам ни директно, ни индиректно. Заклевам се, обаче, моля ти не дай да пиеш. За тебе, за твое добро го казвам. Моля ти. Хайде, ела вътре. Сега тук е много студено. Виж какво? Ела вътре. Не се прави на много загрижена. Айде, ела вътре. Добре, това сега не ги прави тези глупости. Може да си ми дъщеря, ела вътре. Аз не желая да се докосваш до мен. Ти Аз разбираш няма ли? да те докосвам и нямам желание да Не те желая докосвам, не искам да Аз докосвам. не желая да бъдеш в обкръжение на 20 метра даже от мен. Добре, на 7 метра ще бъдем. Ела Моля те, махни се. Добре, ела влез вътре. Аз ще реша, махни се. Като влезеш вътре, аз съм Махни се, казах. Добре, сега не дай така да говориш. Аз не ти говоря с такъв тон, нали? Нали трябва да сме хора и човешко отношение? Ти преди малко апелираш за човешкина. Знаеш ли какво? Заради теб ще напусна къщата. Няма Само нужда, заради това са тебе. глупости. Аз ще напусна. Добре, това Още не в решава. петък напускам къщата. Ако ти продължаваш да Нищо ми не искам досаждаш си и направя. да си около мен и да ме Просто те коментираш. моля да влезеш вътре. Аз Искам съм да аз. се Ще вляза в махнеш. спалня ти, като влезеш в хола. Отиваш. Ма не, Махни ти се. пък няма да ми кажеш, ти пък аз какво да правя. Тогава... Ай стой малко си. влез пък ти слез малко на земята. Тогава няма Много да си малка, за да ми говориш така. Дошъл съм тук, човек тук при теб. Какво се държиш така? Аз също съм човек. Какво си мислиш? Защо трябва да се съобразяват всички с тебе? А защото ти трябва да мислиш, че Какво всички мисля? Какво мисля? Дойдох Няма. като човек тук и ти извинихте се от деве за каквото и да има. Какво ще... Добре, хубаво. Ще ме мачкаш ли? прието Какво е. ще правиш? Прието е. Прието е. Какво е прият? Прието Защо е. се държиш така сега? Може ли само да ти помоля? Ще Искам допари- да ще бъда остави- сама. Не мога ли Някъде да бъда някой сама? ще търпи така отвън, да му говориш ли? Кой е то? Добре, аз искам да съм сама. Може ли да съм сама все пак? Добре, що се държиш така? Добре, извинявай, ако Ма не, съм аз не те искам да ми обидила се с нещо. извиниш, аз не съм ти се сърдил, аз ти говоря като човек. Добре, аз искам да остана Изтрезне и сама. после си говорим като хората. Добре, искам Защо да трябва да се остана съобразяват всички с тебе в момента? Ти не виждаш ли, че 11 души вътре им е кофти заради това, че ти си тук? Не виждаш ли, че ни е кофти на всичките? сама. Искам да се махнеш. Ще ми държи той тон. Ха! Никой не ми е. Баща ми не ми е държал тон, че той ще ми държи, ще ми вика. И ще ми досажда. Ха! Аз не съм досаждала на никой, че той да ми досажда на мен. Махалник. И си гледа работата. Аз не искам да спра. Моля те, айде, ела, ще починем малко. Не желая, казах. Никой не желая да коментира моето решение. А, какво? Не желая да коментират моето решение. Още веднъж. Да. Само да ме коментираш, защото аз го чувам и ще го разбера. Да, добре. На 100%. Добре. Със сигурност. Добре. Още веднъж да ме коментираш. Направо искам да ти кажа, че със сигурност ще те осъдя. Добре. Абсолютно Не. си права. Не, аз със сигурност ще го осъдя, защото той в момента ми... Абсолютно... И паднала и не паднала, не ме интересува. Виж какво, аз мога и да падна и да стана. Не ме интересува. Просто ела да Всичко си е- легнем. Ела нататък. Махай се. Слушай ме сега. Той може да не е паднал. Обаче, искам да ти кажа следното нещо. Никой не иска нищо да слуша. Буклук. Целият Йорган е в някакви мръсоти в момента. Някакви гадости. Така че аз също ме кога... Ама ела да видиш, целият Йорган е в някакви гадости в момента. Аз искам само така, че върху този Йорган Коли не седна благодарение на твоята страхотна политика по промоциите на твоя албум. А защо не си лягат на твоето легло, пък си лягат на моето? Питал ли си ме някога?
Или може да легнат на моето леко, което си говорят. Ти на мен ли ми говориш? Не, говоря си сама. Съжалявам, че не говориш добре български. Но това е, може би, защото отдавна живееш в чужбина. Петя, кой ти позволи да... Къде намери моята рокля, че така я изкара показано? Следно аз да ти бръкна в твоето легло и да ти извада твоите дрехи, да ги разхвърлям по леглото, а? Какво ще кажеш? Ще се чувстваш ли добре, а? Роси, ела те питам нещо. Не. Питай ме. Нищо. Навънка, като си Роси, толкова много ли пиеш алкохол? Не. Не, нали? Даваш ли си сметка, че от понеделник до днес една седмица ти почти не си спряла да пиеш? Може би да. Мислиш ли, че трябва да поспреш малко? Защо пречи ли ви? Не. Притесняваме се. Притесняваме се за теб, Роси. Това е истината. Някакво притеснение да сте почувствали. Притесняваш хората, не могат да спят. Аз, например, като заспа, спа дълбоко, слава Богу, но хората се оплакаха, че са те чували с инструментите на Калин навън. Влизаш, излизаш, отваряш кенефи. Сутринта събуди Калин пред очите ми, за да встанеш, защото не си можел да затвориш вратата. Това момче е станало, обуси панталоните, разбута си съня. Извинявай много, обаче ти ни пречиш. Не. Ако ти сега се напоркаш и сидиш вкъщи, какво ме интересува мене дали пиеш или не? Аз няма да съм тази, която ти броя чашките. Към никой не съм такава. Но ти спиш с нас. Аз също искам да ти кажа, че по принцип моите нежни уши не харесват много неща, които аз чувам. Искам да ти кажа, че мой, вой, бой и т.н. Добре, ние няма да казваме ритъм. повече с кметица и ти няма да поркаш. Става Ще се ли? разберем. Аз искам повече никакъв цинизъм да не се чува. Край. Забравено е. Забравяне е алкохол. Добре. Аз съм толкова богата, че можех да не вляза в това шоу. Всъщност, мен цялата награда не ме интересува. Имах нещо, което знаех и не исках да ви го казвам, защото смятам, че тези неща не са готини, но понеже тя ме нервира с този Когато някой говори за някой, е хубаво да го покани, за да може той да чува за какво става Аз на съм казвам, че въпрос. са виновни за това, че говорим мръсоти и че ти пиеш. Катенце, малко ги изопачаваш нещата. Моето уважение към твоята прекрасна личност. Ти каза пред мене и пред Маги, че Само, пиеш, защото ти не можеш да понасяш да слушаш тези мръсоти. Виж какво, това е това. Само искам да ти кажа, че това е твое тълкование. За цикли не искам повече да говоря. Само това ви казвам, че отутре няма. Това е Тя твое каза, че тълкование. ако ние повече не говорим цикли, Добре, кметица, тя спирам. няма да пие. Окей. Окей. Разбрахме Аз се. спирам. И аз. Щом това е Айде, тя причината, дали ще мога да спре да пие. Добре. спираме ние. И вие няма да пиете. Да върнем алкохол. Не, ние ще пием. Те ще пият. Така ли? Няма да говорим цинизми. Имам възможност. А тази възможност е толкова невероятна, колкото пасти и да ядете, не може да ги изядете, за да стигнете до там, за да може да го разберете. Само искам да ви кажа. Хубаво, ние сме Роси, в айде някакъв... твой татка, моля ти се. Ти ми се молиш. Да, Някога- се моля да излезеш от Значи- стаята. На секундата. Спокойно. Роси, ела. Спокойно. Роси, ела да пиеме по едно отвън. Ела. Айде, много политика ти правихме една Ела седмица. да отвън ще седем, ще пиеме, ще свириме. Така. Ще стана да ушамара да знаете. Не, наистина познавам Магдалена, ще стане и ще я пребие. Познавам я. Роси, ела ходим да... Махни се, махни се. Махни се. Аз няма да кажа дума. От тук нататък повече. Само се махни. мраза. Аз също мразя хора, които много така перманентно. Такова, но... И с вас се държам честно.
Тя си знае какво си. Но ме нервира. Докато си знае какво си прави да излезе от стаята, няма да я търпа цяла нощ. Една седмица да я търпа постоянно. Не искам да ме занимаваш вече с глупости. Излез от стаята, ако обичаш, напусни. Спиш от другата страна, не тук. Тя няма да бърболи повече. Добре, тогава да мълчи да стои. Защо се заливате от смях? Каква? Роси? Искам да кажа, че колко е яко да направиш звездите луди. Слава Богу, казвам, че съм богата. Това, че си богат и си го направил със собствените си ръчички, е великолепно. Имаш много готина дупа. Потренирай малко повече да ти се дигне. Роси! Роси, тук не се обиждаме за външен вид. Моля ви се, затворете вратата, защото се държам на секунда. Леле, чухте Модел ли нещо какво трябва да казвам? направи. Не я понасям. Не ме интересува, бе. Какво? Какво? Няма ли човек право на лично Сядай мнение? нататък, сядай малко. Сядай нататък. Не искам. Седни малко нататък. Може да Седни, седнеш ще с- говорим. Не, ще говорим близо да съм до тебе така. Не можеш да се държиш така към всички хора. Къде се намираш? Какво си въобразяваш? Че ще търпят безкрайно всички. И трябва така, че там ще го чуя, че влиза и излиза 100 пъти и става и Ще я блъска. биеш ли как? Ще отдава в жакузито, заклевам се. Това е комунизъм. Вие сте комунисти в момента. Добре. Добре. Хайде, комунисти. Лека нощ. Нека наш. Виж малко Йорган. До тук. Оттам нататък е твоя личност. Не казвай. Ами съжалявам, той Йорган е за двете ни. С какво да се завия? Трябва да се приобщи. Не ми се прави на интересна, ако обичаш. Така ли? Виж ти.